Здравейте, скъпи третокласници! Аз съм Дейвид Христов и днес ще направя един видео урок, за да ви запозная с вашият нов урок по музика, урокът за кларинетът. Отворете една 24-та страница в учебникът по музика и нека разгледаме първото изображение, най-отгоре на страницата. Виждаме един кларинет, съвсем непознат за вас. Той е изработено от дърво, а в днешно време дори и от пластмаса. На самият кларинет виждате едни метални пластини, които малко по-късно ще разберете за какво служат и как се наричат. Кларинетът може да се използва в много различни оркестри, като народен оркестър, духов оркестър, симфоничен оркестър и във всякакъв вид музика. В нашия видеоурок аз съм поканил един мой приятел, един мой колега, с който свирим заедно в духов оркестър. Това е Веселин и той ще има възможността да ви покаже елементите на инструмента кларинет. Заповядайте. С мен така виждаме кларинетът в разгубено състояние. Нека започнем с частите. Тази част е първата част от кларинета. Тя се нарича корпус, защото името произлиза от самият му вид. Следващата част е ето тази. Това е долната част. Долната част има ето тези железни клапи, както моят приятел и колега Дейвид ви спомена преди малко. Те се използват, за да може да се възпроизвежда различен звук. Следващата част е ето тази. Тя се казва горна част, подобна на тази, и тя има клапани, те също са железни и също спомагат за възпроизвеждането на звук. Тук имаме буре. Това буре има различни разновидности. Това тук е най-обикновено буре и аз го използвам, защото на мен ми е по-удобно с него. И последната, обаче най-важна част от кларинета, именно мунщукът. Мунщукът има платък, с който се самопроизвежда звука. Има както платъка, така и лепенка, която също спомага за да се предпазва самият мунщук от някакви наранявания, тъй като когато се захапе, се драска и тя помага за неговото запазване. И така важна част, за да може платъкът и мунщукът да се съединят, е гривничката. Тя спомага за тяхното съединяване. Веско, благодаря ти за представянето на елементите на кларинета. Нека сега го сглобим и да изсвириш една мелодия. Добре. Започваме, както каза, от корпуса. От най-долната част, корпуса, да. След това следва долната част. Важно е ето тези коркове да се смазат, за да може да става по-лесно ето тези движения. Тук е много важно да са на еднакви разстояния. След бурето. Това бурето и най-важната част от кларинета, самият мунщук. Нека благодарим на моят колега Веселин, който ми представи елементите на кларинета и за изсвирването на мелодията. Надявам се да ви е запознал много добре с него. Сега да продължим с нашия учебник и да отворим 24-та страница и да се запознаем с новата песен. Сън съм сънувала, изпълнявана от сестри Диневи. Нека изслушаме новата песен и да определим какъв е метрумът на песента, също така кои са солиращите инструменти в нея. Сън си сънувах,
Нека наблегнем на солиращите инструменти и да ми отговорите кои са те. Обърнете внимание сега! Песен, ще ми отговорите ли сега кои са солиращите инструменти? Разбира се, първият инструмент, който чухме, беше кларинетът, който сме изучили в днешния част. А следващия беше познатия за вас и изучен акордеон. Песента беше много динамична, с много хубава мелодия, но нека отговорим и на последният въпрос, който е свързан с метрума. Метрумът бива равноделен 2 четвърти. И на този метрум ние можем да играеме право хоро. Музикалният инструмент кларинет, освен в народната музика, освен в българският фолклор, може да го свържем още в много насоки. Една от тях е класическата музика, джаз музиката. Той може да бъде в много оркестри, като духови оркестър, симфоничен оркестър, чухме го в народния оркестър, в много други формации и групи. За тази цел продължаваме със своят материал от учебника и имаме едно класическо произведение от Моцарт, което се нарича Штадер квинтет в изпълнение на соло кларинет. Нека чуем това произведение и да забележим какъв нежен тон има кларинетът. Красиви вариации, представени от него. Чухме изпълнението на кларинета в съвсем различен стил. В днешния час ние се запознахме с музикалния инструмент кларинет в две области. В нашата фолклорна област и в класическата област от Моцарт. А сега за домашна работа, който желае, нека научи песента на сестри Диневи Сън си сънувах. Надявам се, чрез моя видео урок, да съм бил полезен и да съм ви запознал с новият инструмент – кларинетът. Благодаря за вниманието!